Приятно ни е! Ние сме Office One. Вече 24 години сме лидер в сферата на офис продуктите в България с над 40% пазарен дял. Портфолиото ни наброява над 110 000 продукта от цели 16 продуктови групи. При нас ще откриете мебели, столове, рекламни и печатни материали, продукти за училищата и учениците, хигиенни и подаръчни стоки, луксозни артикули, кафе, напитки и още много. Ние даваме цялостни решения на бизнеса. Богатото ни продуктово портфолио се поддържа в големи наличности в складово-логистичния ни център, който е най-големият и модерен в цяла Югоизточна Европа. Той работи с автоматизирана австрийска система за обработка на стока, която ни позволява да изпълняваме понад 1000 поръчки дневно. Магазинната ни мрежа е изключително добре развита. Имаме 66 обекта в цялата страна. Нашите над 130 000 бизнес и крайни клиенти могат да закупят всичко необходимо от едно място. От магазин, от сайта ни или по телефона с обслужване от персонален търговски екип, а поръчката си ще получат за един работен ден. През последните няколко години разширихме своя екип и създадохме собствен отдел интериорни решения. В него работят мотивирани и креативни млади хора с опит в сферата на интериорния дизайн и архитектурата. Благодарение на този екип от професионалисти имаме възможността да предложим на клиентите си цялостно интериорно обслужване. От консултации и изготвяне на 3D проект до реализацията му с мебели от собствените ни марки или от доверени производители, познати по цял свят. Разчитаме на доставчици като Narbutus, Intershool, Softline и други. RFG пък е нашата собствена мебелна марка, чието фокус е върху иновациите и ергономията както за възрастни, така и за деца. Финалните штрихи за дома или офиса, като фототапети и печатни продукти, можем да изработим в собствената ни печатна база, разполагаща с 30 машини от последно поколение и над 10 вида печат. Office One е партньор по проекти както на бизнес клиенти, така и на училища, детски градини и обществени институции. Като партньор на училищата имаме реализирани десетки STEM проекти в цялата страна. Модерният и креативен интериор, който създаваме в помещенията, поражда у децата интерес към науките, стимулира желанието им за знания и ги мотивира за успешно развитие в България. Няма да сбъркате, избирайки RFG, собствената ни марка, с която произвеждаме бюра и столове с регулируема височина и оптимален за учебните занятия на клон. Така всеки родител може да бъде сигурен, че избира най-качествените продукти за детето си и разчита на дългогодишна гаранция. Home Office-ът е най-ефективен и продуктивен, когато е оборудван с правилните продукти. В Office One предлагаме всичко необходимо. От електрическо бюро с регулируема височина, през поставките за крака, гръб, глава и монитор, до ергономичния стол, който следва перфектно извивките на тялото. Изследвания доказват, че правилната позиция на тялото през деня значително увеличава продуктивността, тонуса и дори мотивацията на хората. Именно това е причината все повече компании да инвестират в ергономични работни места за своите служители. Меката мебел в зоната за отдих в офиса може да се превърне в изненадващо добро допълнение и за интериора на дома. Мебелните предложения от новите ни колекции са свежи, ярки и цветни в тон с пролетта. Не подценявайте и акустичната ергономия. Нивото на заобикалящия ни шум се отразява на работата ни както в офиса, така и у дома. Специализираните шумоизолиращи панели, които предлагаме, поглъщат излишните звуци и добавят свежа нотка във всяко помещение. Най-хубавото е, че могат да бъдат поставени навсякъде. На стената, на тавана, на бюрото, да бъдат свободно стоящи или дори висящи. Последните години коренно промениха начина, по който гледаме на дома си. Днес той, освен наше жилище, е също и офис, спортна зала и училище. Изберете Office One за цялостни интериорни решения и ни се доверете за богат избор от налични продукти с бърза доставка и дълга гаранция. Намислете своята интериорна мечта и нашият екип ще я сбъдне за вас.